Връх Митикас е най-високият връх в Гърция и планината Олимп с височина 2918 метра. Как да стигнеш до Митикас? Начална точка – село Литохоро. Това е популярната база за изкачване на Олимп. Малко, живописно градче в подножието на планината. Пътуване до хижа Приония 1100 метра. От Литохоро можеш с кола или такси до Приония. Има хубав асфалтов път. Пеша до хижите. От Приония започва преход по добре маркирана пътека до хижите. Рефюдж А Спилиос Агапитус на 2100 метра. Най-популярната хижа, повечето хора нощуват тук. Има и други заслони по-нагоре, но този е най-удобен. Изкачване до Митикас. От хижата до платото на върховете е около 2-3 часа. Последната част от маршрута от връх Скала, 2866 метра, до Митикас е технически трудна. Изисква катерене по скали, скрамблинг. Не е за начинаещи и не трябва да се прави при лошо време. Някои хора използват водачи, особено при първо изкачване. Легенда и история. Митикас и Олимп като цяло е митологичният дом на древногръцките богове. Според древната митология, Зевс е царувал от този връх, а боговете са наблюдавали хората от него. Платото под Митикас е наричано Трона на Зевс, връх Стефани, 2909 метра.